Силен взрив е събудил хората, живеещи наоколо. Малко след полунощ колата е с сериозни поражения след палежа. Силен взрив беше, нали, просто аз помислях, че или нещо, викам, стъклари, или паднаха от някъде, прозорци ли, викам, се боряха, какво стана. Адвокат Неда Карска, която се кандидатира за втори път за кмет на града след местните избори през 2011, твърди, че до момента не е имало заплахи срещу нея, но подозира, че повод за палежа е участието и в предизборната кампания. Очаквах някакво посегателство и от тази гледна точка автомобила, който управлявам, не го спирам вече пред дома си, а го спирам на различни места из града. Но явно съм била проследена, къде точно съм го паркирала с нощи и са го запалили. Страхувам се за живота си, както и за живота на моите деца и на цялото си семейство. В началото на март беше подпалена и изгоряна пълно колата на друга ямболска адвокатка, сега кандидат за общински съветник от листата на същата политическа формация. Извършителите и поръчителите и на този палеж все още не са разкрити.